удовлетворени от посещението си в училище Николай Катранов и в нашия град, изразиха днес представители на държавите партньори по проекта "Здрави и активни тинейджери – бъдещето на Европа". Припомням, че в понеделник в Свищовското училище на 5-дневна работна среща пристигнаха учители и ученици от държавите, участници в проекта, по който участва и училище Николай Катранов. Координатор на проекта е Агита Озолина от Латвия, а координатор за Свищовското училище е Оля Михова. Срещата, която е трета поред по проекта "Здрави и активни тинейджери", върви изключително успешно. Доста наситена програма от към дейности. Специално този ден, трети поред, е свързан с презентиране на дейности, свързани с здравословния начин на живот. След това, след презентациите на държавите партньори, се проведе един воркшоп, свързан с употребата на алкохол и тютюнопушене и синтетична дрога. Разискваха се въпроси, свързани с това какви проблеми възникват при употребата на тези забранени вещества и как би могло да се намери решение на съответните проблеми. Аз искам да споделя задоволството си от това колко активни бяха нашите ученици предимно от 10-я клас, които са основната част от ученици, които участват в проекта. Изключително добре се представиха на този workshop и мога да кажа, че те дават цялата си енергия и сърце в реализиране на съответните дейности по проекта. The Swistov is very nice place. It made me surprised because your country is very green, and it was by a nice river. People are very friendly. We are very happy because the first meeting was in Turkey, and Gennady and Olya were in Turkey, in Antalya with us, and they were very friendly. They are very sincere, and Gennady also speaks very nice Turkish, so we are very happy to be here. Ние сме изключително доволни от това, че сме тук в България и в Свищов. Свищов е един от най-красивите и зелени градове на България. Ние сме много изненадени от това, че Свищов ни посрещна с хубаво време. Първата среща беше в Анталия и бяхме изключително добре свързано е с посещението на господин Иванов в Анталия и всичко. Те са изключително приветливи и добросърдечни хора. Well, it's the first time for me to be in Bulgaria. Съм за първи път тук в България. We are here representing my country and my school in this project, Comenius project, Healthy and Active Teenagers, the Future of Europe. And for us is a pleasure, and so it's for all my colleagues are here for the first time. We have had other projects before, but never with a Bulgarian partner. Ние сме представители на една училище от Португалия. Ние всички сме за първи път идваме в България и имаме удоволствието да работим по проекта "Здрави и активни тинейджери – бъдещето на Европа". So far we are very happy and very pleased. Everybody has been so nice. We are so well received here that it has been everything great. Ние сме много щастливи да бъдем тук. Всички са много приветливи, много дружелюбни и това ни прави щастливи и прави нашия предстой много приятен. This project is also very important for us as a school. We are not a very big school,
in my country, and we all get a lot from these meetings and from this sharing of ideas of didactic methodologies, of sharing our traditions, our company of different colleagues. So this all enriches us culturally and socially, and we think it's a great opportunity for us as persons, as teachers, for our students to meet other students, make new friends, and live together. Този проект е изключително важен за нас, тъй като той ни дава възможност да се докоснем до различни култури, традиции, обичаи, не само неща свързани с методическата ни работа като учители, но и особено важен е за тинейджерите, които трябва да ги научим да живеят здравословно, да спортуват повече, за да се чувстват по-здрави. И този опит, който ние споделяме с колегите от всички държави партньори, е безценен. За учениците изключително важно е приятелство, което се създава по време на работните срещи. It's our first time in Bulgaria, so we are really happy to be here. Ние сме в България за първи път и наистина сме много щастливи да бъдем тук. We like your country so much, beautiful nature, friendly people, and we spent really great time here. Ние изключително много харесваме вашата страна, вашите приветливи, дружелюбни хора и нашия престой тук е изключително приятен. You know, I've been in Bulgaria 12 years ago. Вие знаете ли, аз бях в България преди 12 години. And it was my first visit here. It was another project, and I went to the place Kazanlak. Аз бях в град Казанлък. And I was surprised at that time, and I'm very surprised right now about history, about very deep history of Bulgaria. Аз съм изключително много изненадана от вашата история, която датира от древни времена. About rich culture about here. And what can I say about a city? What can I say? I can say more about people. You know, I can't say any about our places where we live, but we can do everything what we can do from our hearts. And we were very, very welcomed here in the school. Какво мога да кажа за града? Преди всичко искам да кажа нещо за хората, които живеят в този град. Изключително много съм доволна от сърдечното посрещане в училище и от посрещането на колектива от все сърце. And this school has very, very good teachers and wonderful headmaster. В това училище работят наистина много добри учители и един чудесен директор начело. Your headmaster is very interested in everything what's happening here in the school, and he's responsible for everyone here, and we feel it all the time. Той отговаря за всичко в училище и е заинтересован за всичко, което се случва в училище и е през цялото време отдаден на работата си. But I have seen what has changed during these 12 years in Bulgaria, and your roads has got better and better, like it's in Latvia. You have very good shops, supermarkets, places, houses, museums, and it's got better thanks to European Union. Виждам за тези 12 години колко много се е променила България.
Пътищата са по-добри, такива каквито са и в Латвия, по-големи магазини, по-добри условия за живот. И това е благодарение на членството ви в Европейския съюз. And our project is just thanks to European Union as well. And otherwise we wouldn't meet together and to be here. Okay. And и проекта, по който работиме вече сме в края на годината, е благодарение на членството ни в Европейския съюз. And about the project, just a little, we are working on a theme, healthy lifestyle, and we have done a lot of things about healthy eating, about healthy lifestyle, to avoid students from smoking, using alcohol. They have done a lot of discussions. Какво мога да кажа за проекта? С здрави и активни тинейджъри, бъдещето на Европа. В продължение на няколко месеца ние работихме по теми, свързани с здравословния начин на живот. Изключително много дискусии се проведоха в всички училища, партньори по проекта. Дискусии, свързани с здравословния начин на живот, здравословното хранене. Само преди няколко минути приключи нашия workshop, свързан с проблемите за алкохола, тютюнопушенето и дрогата, потребата на дрога. I think the main goal of our project is to ask students to think about their future, to see what's happening in other countries, and the main think about their lifestyle. Главната идея на проекта е да накараме учениците да се гледат в бъдещето и да преценят, че всичко, което те правят сега, се отразява в бъдеще. И сега е момента те да започнат да се замислят за това как трябва да живеят и пълноценно така, че да се чувстват щастливи и доволни от себе си. Къде ще се проведе следващата работна среща по проекта и кога? Така, следващата работна среща е през месец октомври, от 12 до 17 октомври в малкото градче Бомбарал в Португалия. Темата е спорт, как чрез спорта да поддържаме здраво тяло и да се чувстваме добре и в добра кондиция. Имаме доста работа, която трябва да свършим за тази среща, но аз се надявам, че и съм убедена, че нашите ученици ще се представят перфектно. Проекта "Здрави и активни тинейджери. Бъдещето на Европа" се финансира по програма "Учене през целия живот", секторна програма Коменски, и се реализира за периода 2013-2015 година.